Рекордното количество хероин, задържано на граничен пункт Капитан Андреево, е с тегло 402 кг и 720 грама. Тежкият наркотик е открит на 17 април в камион, пътуващ от Иран, през Турция и България за страна от Европейския съюз. Като товар е посочено, че се превозват спални матраци. По така наречения метод анализ на риска бил е отклонен товарният автомобил за извършване на щателна митническа проверка. Впоследствие при извършената такава, посредством съответна техническа апаратура, а и физическа проверка, вътре в самите матраци са били открити множество на брой прозрачни полиетиленови лентовидни пакети с кафяво прахообразно вещество. Стойността на дрогата е близо 17 милиона лева. Според мен това количество, разпродадено на дози на крайен клиент, е в пъти по-голяма цената от тази, която се съобщава. И най-важното е, че ние предотвратихме това отровно наркотично вещество да не достигне до децата на Европа и на България и на всички, до които е следвало да достигне. Шофьорът на камиона, 63-годишен мъж, е привлечен като обвиняем. Предстои на 22 април окръжен съд Хасково да му гледа мярката за неотклонение. Все още не е ясно дали става въпрос за контрабанден канал.